Но... Здравейте, хора! Аз съм Гошо. Вие сте с... Клиф Бъртон. И днес ще поправяме този компютър. Понеже е много развален, аз реших да го правя, нали? Защото... Ето, виждате ме. Опа, трябва да си много внимателно. Ето, виждате тук данната платка. Където му крака видеоплатка. Джигни го да сиди на два крака. О, да. Важно е да сиди, защото иначе няма да може да го оправим. Ето, виждате колко е прекрасен, прекрасен е. Трябва, че не съм на фокус, не. А, така. И освен да ви покажа, значи първата стъпка, която трябва да направите, да имате нещо такова, защото някак не си да го правите. Първото нещо, нали? Гейнг, бейнг. Гледате, нали е хубаво. Правиш така, така. Май, търсите много внимателно, много внимателно трябва да го удари. О, май гад. И след това, след като вече сте, след като вече сте видяли къде е дупката, трябва да я оправим. Затова, още по-съм. Е, виждате вече, се вижда. Това е много лошо. И затова нещо ще го оправим. Сега, виждате тук, имам прекрасна CD-рум. Ето тук. CD-рум? Ние сме... Е, какво не е ли CD-рум? И обаче сме тъпи и не може да махнем, защото нямаме памет. Инструменти, но пък имаме това. Това е мултифункционално. След което, нали, ще се опитам да махнем болче. Първо. Не става, хора. Ми на втора част очаквайте.